Скъпи момчета и момичета, позволете ми, накрая дайте ми думата, като един скромен модельер да кажа голямо благодаря на тези, които днес се представиха на това великолепно дефиле. Благодаря ви от сърце за усърдието. Чест е за мен да бъда ваш обучител и треньор. Благодаря ви! И ми позволете днес с моята заключителна презентация, с която ще закрия днешното дефиле, да отправя посланията си към тях, за да мога да им дам тласък, да тръгнат още по-напред по пътя към успеха. Силно вярвам, уважаеми дами и господа, момчета и момичета, които сте тук в тази зала, че с тази презентация всеки от вас ще пожелая успеха и ще тръгне към него и ще даде всичко от себе си. Замислили сте се, кое прави някои хора богати и щастливи? Не ми казвайте, че парите не ви интересуват. Няма хора, които да не се нуждаят от пари. Парите са важно нещо. Успехът има много измерения, но нашите доходи, тези, които ние изкарваме с онзи хъс, с който се чувстваме щастливи от това, което правиме, са именно една част, която ни прави успешни. Днес, уважаеми дами и господа, момчета и момичета, искам да ви разкажа, кое прави успешни онези 2%, които тръпват винаги напред, а останалите остават да им дишат пръхта. Тези 2% имат определени качества. И тези от вас, които искат да бъдат в тези 2%, а не от останалите 98, които просто се движат по течението и се състезават понякога на пакети с другите в някакви рамки, ако искате да бъдете от онези 2%, първото нещо, което трябва да знаете, е, че мащабът на мисленето определя мащабът на вашите бъдещи успехи. Има една поговорка. Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Как човек може да постигне своите мечти? Кое е другото качество, което прави тези хора успешни? Това е оня хъс, с който те тръгват да правят нещата. Те са там, където събитията се случват. Те не стоят отстрани. Те не коментират други хора. Те не коментират събития. Те раждат идеи и ги осъществяват. Изключително важно е да можете да успеете, винаги да бъдете настоятелни. Много хора имат идеи и си мислят, че вече като са родили идеята, ще преместят планини. За съжаление, планините се местят само от бултозери. Следователно, постоянството и това да не се откажете, когато срещнете първата трудност, това да не си задавате въпроса заслужава ли си, е второто условие след вашия хъс да бъдете успешни. И нещо друго. Тези хора имат един много важен инструмент. Те са открили своите силни черти. Те не се занимават с това да махнат и да елиминират слабостите си, да влизат в рамка, която някой пожелае. Те използват силните си страни. Те дават сърцето си за работа, която обичат. Следователно, те не се страхуват да мечтаят. Те вършат всичко с онази страст, с която могат да преодоляват трудности. Защото, ако ние нямаме страст, така както обичаме нашите близки, нашият любим, нашите деца, тогава нашата работа никога няма да ни носи удоволствие. Никога не правете нещата за пари. Винаги поставите нещо вътре по-висше от парите. Имайте мисия, която да следвате. Именно мисията, когато сте вложили сърцето си във всичко това, което вършите, ще даде вашия успех. Защото ако имате мисия, вие ще можете да се справите и да бъдете гъвкави под натиск. Много хора се справят с лесното. Малко са тези, които се справят с трудното. За съжаление, не всеки е замесен от тестото на победителите, но може да опита това тесто, да приеме хъса, да надмине себе си и да постигне това, което желаем. Как успяват хората, за да бъдат подложени на натиск и да слезат от него отново да успеят? Не мислете, че хората, които са богати и успешни, не са преодолели трудности, не са си поставили нови предизвикателства. Най-важното нещо е, че когато имат проблем, те не се концентрират върху проблема, а търсят начин за неговото решение. Нещо повече. Казват, че хората, когато има криза, когато за другите много неща са проблеми, стоят в ленче и се оправдават с кризата, търсят възможност в този проблем. И в тази възможност те стават успешни. Тези хора се учат от грешките си. Те знаят формулата на познанието, че най-добрият начин да учиш е като опознаеш историята на успехите и на неуспехите си. Защото за да бъдеш победител, трябва да излезеш от комфортната зона, която си в момента. Много хора казват, добре ми е тук, искам да остана тук, аз печеля достатъчно. Но когато някой, примерно, може да си позволи нещо повече,
Те казват, този може да си позволи. Какво означава това? Представете си едно езеро. Езеро, в което водата не се движи много бързо. По това езеро плуват патици. Ако ние застанем и се загледаме в тези патици, ние се наслаждаваме и дори заразяваме от спокойствието, по което те плават под водата. А виждаме ли опадките, които гребат отдолу? Колко усилия полагат тези патици, за да се носят плавно по това течение? Следователно, излезте от комфортната си зона. Мислете настоятелно и винаги бъдете най-добрите в това, което правите. Хубаво е да развиете инстинктите и вашата интуиция. Едва тогава трябва да запомните нещо още. Лоялността. Какво означава лоялността? Лоялност означава, когато сте дали дума. Когато сте сложили подписа си, това означава да удържите на тази отговорка и никога да не се отмятате. Тук е мястото да ви кажа, уважаеми дами и господа и момчета и момичета. Всеки един от вас извървява един път, пътя на кариерата. Най-отдолу това е базовият лагер. Това е училището, университета, семейството. В този базов лагер се формират вашите ценности. От това какви ценности ще формирате в базовият лагер, зависи как ще стигнете на върха на планината на кариерата. Вторият лагер е номер едно. Това е първото ви работно място, където вие получавате одобрения, ръкопляскания като днес и си мислите, че сте на върха. Нищо подобно. Още сте много долу ниско. Още много корички, както казват старите хора, имате ви седете. Изведнъж се оказвате в лагер 2. Лагера на парите и на властта. Най-страшният лагер. Защо? Защото там много хора си мислят вече, че са горе на върха. А горе на върха е 7000 метра над морска височина. И всички знаем, че кислорода намалява. И всички знаем, че когато има липса на кислород, хората се разболяват от височина болест. И падат от другата част на планината. А там няма лагери. Затова, преди да стигнете върха, имате да преминете още два лагера. Третият лагер е този лагер. Вашата дума е злато. Това е лагерът на лоялността. Това е лагерът, на който трябва да оправдаете доверие. Особено на тези, които първи са ви подали ръка. Тези, които са ви дали шанса. Не ги забравяйте никога. Когато преодолеете лагера тук и стигнете в лагера на лоялността, третият лагер, вие вече можете да преминете в четвъртия. Четвъртият е предпоследният лагер, на който ще се качите на върха. Това е лагера на лидерството. Лагерът на водачеството на хора. И когато, уважаеми дами и господа, и вие момчета и момичета, стигнете горе на върха, обърнете се и погледнете с достоинство и с чиста съвест на това, което оставяте след себе си. Казват, че тези, които са успешни, били късметлии. Аз ще ви кажа нещо, което много ценя. Късметът идва, когато случаят се срещне с подготовката. Защото, ако вие не накарате хората да ви уважават, може да знаете много знания, можете да бъдете невероятни виртуози, таланти, но ако вие нямате човечността, ако вие нямате позитивното отношение да общувате с хората, ако вие нямате изградената емоционална интелигентност, вие сте никой. Колкото е добре да сте сложили вашата опаковка на диплома, добро облекло и мандери. Следователно, още нещо. Тези, които са в 20%, никога не пропускат големият миг. Те не страдат от болестта на 21 век, наречена интелектуална рогатност. Аз и знам какво толкова имам да науча днес. Какво толкова има да ми каже този или тази. Те постоянно любопитстват. Те постоянно искат да постигат нещо повече и повече и повече. Защото, ако пропуснете големият миг, може да решите, че не сте късметлии. Просто сте били слепи да го видите. Защото големият миг е важен да ви даде сили, да повярвате в себе си. Не всеки ден птичето качва на вашето рамо. Тогава, когато не пропуснете големият миг, това ще ви даде силен тласък, за да можете да дотърталите камъка си за върха. Аз лично за себе си имам една своя мантра. Всяка сутрин, когато се събуждам, си казвам мислено, Господи, помогни ми да не спра, за да дотъркалям камъка си до върха. Затова хората, които наистина са успешни, аз пожелавам на всички присъстващи тук в тази зала, винаги мислят на едро и действат настоятелно. Позволете ми накрая да завърша с една притча. Имало един младеж от източно семейство, възпитан по източна религия. Родителите му били богати и го изпратили да учи в Харвард. Научил менеджмент, върнал се в своят роден град и създал невероятен бизнес. Искал да направи цяла бизнес система. Инвестирал парите на своите родители. Оборудвал своят офис с най-модерна техника. Имал невероятни идеи. Направил интервю по всичките правила, по които са го учили в Харвард.
и избрал най-добрите хора в своята фирма. За съжаление обаче, в началото имало невероятен успех, но постепенно имало текучество в неговата фирма. Най-добрите служители били примамвани от други фирми, за да работят там. Започнал да се притеснява младежа. Понеже бил възпитан в тази източна религия, той отишъл при своя духовен учител. Записал си час, отделил му духовният учител време и младежът смирено поленичил пред него. Учителю, кажи ми, какво става? Толкова много учих. Спазих всички правила на това, което съм учил в университета. Моите родители платиха най-скъпият университет. Къде греша, учителю мой, когато аз ръководя тези хора по всички правила? Учителят го погледнал и казал, ти само ръководиш ли ги? Ами да, ръководя ги, нали за това съм учил. А водиш ли ги? Как да ги водя? Водиш ли ги? Влагаш ли сърцето си? Даваш ли им личен пример? Ами не, това не го пише в книгите, казал младежът. Това е тук в сърцето, това е в душата, това е в тебе, младежо. Още не си научил какво означава да управляваш хора, да им създадеш среда, в която те да се развиват. Отиди и научи още на това, на което винаги съм ти говорил, да дадеш на другите от сърцето си обич и личен принос. Благодаря ви за вниманието. Офис. Заповядайте!